Тъй като подписахме договор с един перспективен, много голям и хубав университет Гоце Делчев, с университета по транспорт в София, България. Мисля, че нашето сътрудничество стартира много успешно с ректора на университета, с подписването на договора, тъй като дава възможност за обмен както на студенти, така и на преподавателите да участваме заедно в проекти, да развиваме научна дейност, учебна дейност, просто да си помагаме във всяко едно наше начинание. Убедена съм, че много наши студенти ще им бъде интересно да дойдат да посетят Македония, университета Гоце Делчев, както и ваши студенти ще им бъде интересно пък да видят при нас как се развива науката и образованието. Нашият университет контактува изключително тясно сътрудничество с бизнеса. Транспортните фирми изключително се обръщат към нас за кадри, за обмен на преподаватели, за развиване, за решаване на различни проблеми и изследвания. По този начин македонските ни колеги също биха могли да са ни в изключителна полза, тъй като ние правим различни разработки в различни сфери на науката и може да се обръщам вече и към македонските ни колеги за помощ и за участие в проекти и различни разработки. За нас е особено интересно, тъй като в вашия университет Гоце Делчев университет има 15 факултета. Всеки един от тези факултети има място за работа с нашия университет, тъй като във всички едни изследвания има различни нюанси, различни проблеми, които преподаватели от вашия университет и учени могат да окажат компетентно мнение и помощ. Нашите дългорочни връзки, що постоят с Република България, в отделът на образованието и културата се връзки от по-траен характер и ние како университет по-одамна ги негуваме ове връзки, секако ни по-старите факултети, как што беше факултетът за рударство и геология, кои има дълги традиции на соработка с Република България в отделът на университетите в Република България. Така да и оваа соработка сега со транспортниот университет во София, како државен университет, е за нас исклучително важна во делот на соработките со Република България. Мислам дека начинот на реализација на оваа соработка во делот на размената на студентите и на професорите ќе биде многу интересна во поглед на идентиот развој на овие соработки меѓу нашите две држави. Мислам дека е прав момент и право време да овие соработки добијат свој интензитет и своја динамика и мислам дека двата универзитета нема да штедат свои ресурси и своји, да кажеме, знаења да ги разменат овие своји искуства и да во интерес на студентите биде едно малце по-обемна соработка со овие универзитета. Благодарам.